който е гледал подкаста, според мен най-добрият ни подкаст до момента, в събота подкаста с Тайзен, значи беше, как да кажа, 5 часа близо, но не съвсем така, защото ние имахме 15 минути преди това, бе около 4 часа и 20 минути целият подкаст. Та, който го гледа вътре в него подкаст, Тайзен казва, че не, много богати хора не си ценят времето. Продължават да, да имат начин на мислене на бедните хора. И вика как се чувствах горд от себе си, когато успея да вървя 5 пресечки, за да купя от ония магазин по-евтино нещата, вместо от магазина до мен. И каза, богатите хора си ценят времето. Това го казва в Тълт. И виждам Помпляна. Бях впечатлен преди време от хората, които имаха много пари. Днес съм впечатлен от хората, които имат много свободно време. Времето е най-правилният начин да измерваш богатство. Аз заради това казвам, нямам вкус за много богати, много скъпи, много фенси неща. Не ми трябва 5-звезден хотел, не ми трябва, как да кажа, супер скъпи ресторанти, не ми трябва супер скъпа кола. Колата, която имам в момента, ми е на прага на комфорта. Оттам нататъка, аз вече ще страдам за всяка една такова дръскотина, защото че пръскам пари, ако трябва да я оправя и така нататък. Та, колко свободно време имаш? Колко си цениш времето? До каква степен можеш да разполагаш с него? Защото представете си някой, примерно, който е хирург и вади щатите $300,000 на година. Той е хубаво, че вади $300,000 на година, но трябва всеки ден да ходи в болницата. И продължава да го прави, защото във всеки един момент, в който той не ходи в болницата, той губи пари него ден, нали? Защото може да ги изкара тия пари, но не ги вали, защото не е там и губи пари. Аз е така, като работя като контрактор, където нямаш отпуска, нямаш такива болнични дни, никакви бенефити нямаш, труда на рождения ти ден да ти дадат безплатен, такива неработен ден, така нататък. Всеки път, като отида на екскурзия, аз там какви пари ще изхарча за екскурзията. Там самолетен билет, Airbnb, ресторанти, билети за музеи, билети за други неща, рентакар, примерно и така нататък. И това са разходи, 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 разходи. Но обикновено тези разходи са по-малко, отколкото ми са загубата от неспечелените пари, защото не съм отишъл на работа. Нали? Защото като си на огромен надник, ти трябва супер ларш да го даваш, че да изхарчиш тия пари за един ден. И ако не харчиш толкова много ларш, ти реално губиш повече пари от факта, че не ходиш на работа. И това е супер кофти ситуация, в която да си. Всеки ден, в който си почивка, ти се чувстваш виновен, че в момента ти губиш пари. Ужасно състояние, в което си. Ужасно състояние. Заради това казвам, че търся пасивен доход. И както бюфетката или който го е казал, намери начин да вадиш пари докато спиш, иначе ще работиш докато си жив.